Когато казах: Господи, прости, Той ми прости и взе от мен крилете си. Научих се, не всичко се лети, и заобичах, лазейки нозете си. Пълзях и срещах диви зверове. Насреща ми ръмжаха и скимтяха. Отново обвиних баща си. Те не са ми равни с нищо на земята. Представям си, до сълзи се е смял, когато с тях делих си битието и лазейки го мразех и кълнях. Не вярвах вече в него, аз, детето му. Затворих си сърцето, бях сърдит. Молитви ли? Съвсем да ме прощава. Не искам вече нищо в този свят. Ще бъда надалеч, да го забравя. Наистина, навярно бе простил и дълго бе оставил ме да скитам. Дойде мигът, синът ми се роди и аз си спомних как го бях отритнал. Сега се моля всеки Божи ден. Дорде синът ми може, нека ходи. Летенето е болката за мен. Лети ли той, аз нощем се тревожа. И чак сега, за жалост, осъзнах. Животът е прекрасна траектория. Измериш ли го в крачки, си богат. В небето ли се рееш, си история.